Реших да сменя облика на витрината, като искам да включа това нещо, този палет, като ще бъде завъртян насам и ще бъде най-вероятно там, за да мога да слагам повече малки картини, подобно на това, но не толкова малки, нали, други. И отделно искам... Та-да! Само, че малко ще трябва да го апгрейднем. Това е огромно нещо. Искам също да бъде ето тук така. Цак-цак-цак. За да може ето тия стативи, всъщност, тук, на които слагам повечето картини, да се освободят, защото ми трябва. Така, аз мисля, че добре се получава. Много отдавна исках да преместя картината с конете да е по-централно, нали, по средата. Тя беше там преди. Не, че не стоеше добре, даже си беше супер, но някак си така ми се искаше да е по-в центъра и харесва ми как всъщност този бекграунд на палета всъщност я отделя и дава възможност, нали, наблюдаващия да я погледне така чисто индивидуално, без да се нарушава като шум, нали, от другите теми, другите картини. Тази също, нали, ще изляза после да снимам отвън. Мисля, че много добре така се отделя. Да, по идеята беше, нали, да слагам повече неща, но и така е супер, пък и процеса на работа, просто мога да си ги сменям. В смисъл, когато реша, че не искам да е тази, мога да слагам повече по-малки или някоя друга, нали, така, като същия принцип остава и за това табло. Тук може да бъде една голяма, като тази случай 80 на 80, цялото табло е 100 на 100. Така че смятам, че идеята е супер и добре се получава, като няма голямата картина, може да има други малки. И така. Мисля, че добре се получава. Сега тук ще сложим един статив. Всъщност единствения, който мога да прежаля за витрина, ето този стария, защото той е супер стар, изглежда доста винтидж и просто е неудобен за работа, защото тук нещо му беше не на тъмън и пада. Просто не става да се рисува на него, защото просто не става вече. Но другите два, които са сравнително нови, почти неползвани дори и до сега стояха все на витрината, мисля да се ползват, трябват ми. Къде за рисуване, къде за групи, ако идват, нали, да може да са по-достъпни. И така. Довършвам и давам final look. Това е. Смятам, че добре се получи. Смених, тук бяха къщи преди под този пейзаж, смених го с тази гора есена, тъй като малко ми е по-тематично. И все пак, нали, идеята беше да разнообразим, като стативите, нали, те остават. Просто идеята беше, че искам просто да са ми по-лесно достъпни, да ми бъдат възможно така най-available, тъй като се очаква да има отново групи по рисуване, уроци и такива неща, както миналата година. Не е сигурно още, но очертава се така. Просто, нека да кажем, че и се подготвям малко или много, просто защото не искам после да си усложнявам и да го мисля, пък и идеята с дървения бекграунд наистина много ми кликва и много ми харесва. Отдавна така си търся да ми попаднат такива палети. Просто много исках така да го вкарам като в интериора, защото първо всичко започна от този малкия тук, с който се здобих лятото и просто ми хареса като идея и някак си така мислено си поръчах на Вселената да ми прати още такива. Радвам се, че се здобих с тях. Започвам да чистя, защото има нужда след всичкото разместване, нали, неща. Просто искам да си изчистя пространството.
Новите неща, всъщност, да, тези са сравнително нови, като вече са, така, кажи речи, сухи, са готови така за показ. Доста голяма част от тях бяха там. Около тези, които са сухи, ще ги подредя най-вероятно по мини-стативите. Там, където има места да мога да се освободя картоните, защото днес имам да рисувам кон, малко по-голям. Конете отнемат доста повече време за изработка, съответно и ще ми трябва и повече място. Така че това е следващото нещо, което ще направя, да си поразчистя малко тук. За да мога все пак да започна работа. Мислех до към 10 да съм готова с целия този преп, но вече виждам отива 10:30-11, така че let's start it. Така, правим си едно кафенце за тонус и започвам. Надявам се да ви е било интересно. До сега не съм правила такива видеа, не знам даже дали се води мини влог или просто е така story time. Надявам се да ви харесва, да ви беше интересно. Кажете ми, ако ви е било наистина интересно, мога да продължа да правя, да ви споделям такива разни неща, чисто от ежедневието, творческия процес, как си менажирам пространството, въобще всичко, каквото ви е интересно и каквото така смятате, че би било полезно и за вас. Чисто като информация или пък разни арт съвети, такива неща. И така, много ви благодаря. До скоро, хубав ден. Чао! Тези, които са сухи, ще ги подредя най-вероятно по мини-стативите. Там, където има места да мога да се освободя картоните, защото днес имам да рисувам кон, малко по-голям. Конете отнемат доста повече време за изработка, съответно и ще ми трябва и повече място. Така че това е следващото нещо, което ще направя, да си поразчистя малко тук, за да мога все пак да започна работа. Мислех до към 10 да съм готова с целия този преп, но вече виждам отива 10:30-11, така че let's start it. Така, правим си едно кафенце за тонус и започвам. Надявам се да ви е било интересно. До сега не съм правила такива видеа, не знам даже дали се води мини влог или просто е така story time. Надявам се да ви харесва, да ви беше интересно. Кажете ми, ако ви е било наистина интересно, мога да продължа да правя, да ви споделям такива разни неща, чисто от ежедневието, творческия процес, как си менажирам пространството, въобще всичко, каквото ви е интересно и каквото така смятате, че би било полезно и за вас. Чисто като информация или пък разни арт съвети, такива неща. И така, много ви благодаря. До скоро, хубав ден. Чао!